Добро утро! Епизод номер 668 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров, а темата за тази сутрин е свързана с промяната. И темата е мотивация за промяна чрез премахване на демотиваторите за промяна. Представете си движението на една топка. Един от начините за това топката да се движи по-бързо е да има да бъде ритната или ударена по-силно, т.е. натиск отвън да е по-силен, но един от другите начини тази топка да се придвижва напред по-лесно е просто да бъдат премахнати съпротивленията, естествените съпротивления или повърхността, която е върху която тя се ползва. Така че това е един принцип, който ще ви поканя да изследвате в този епизод за себе си. Това, което ви предстои някаква промяна, типичният импулс на менеджерите е да убеждават, да обясняват, да налагат със сила, да създават усещане за спешност и така нататък, но понякога съпротивлението, което е съвсем естествено от страна на хората в екипите, може да бъде преодоляно, като се махнат демотиваторите. И тези демотиватори ще ги изброя, може би около 10 типични демотиватора, които блокират хората и ги спират от това да бъдат ангажирани с промените, които имате да случите заедно като екип. Та, в началото на епизода искам пак да ви припомня, от една страна може да изпращате въпроси по теми, които ви вълнуват, свързани с управлението на екипи в LinkedIn, директно на съобщение, а също така, ако ви предстоят такива програми за повишаване на уменията на ръководителите на екипи във вашата организация, също през LinkedIn или през нашия сайт, може да се свържете или с мен директно, или с някои от моите колеги. Да. Мотивацията за промяна чрез премахване на демотиваторите. Понякога може да се окаже, че е много по-лесно да създадете мотивираща работна среда за промяна в екипа си, просто като отстраните някои демотивиращи действия, които спират реализирането на промените към момента. Ето ги и някои от тези действия. На първо място, един от основните демотиватори е сменянето на приоритетите по време на промяна, т.е. стартираме, правим нещо, но изведнъж нещо друго става по-важно или пък крайните срокове се променят импулсивно. Така се създава усещане за несигурност и нестабилност. Това, когато приоритетите се променят прекалено често, това обърква хората. Вторият демотиватор е тогава, когато хората от екипа ви усетят, че им говорите зад гърба, т.е. когато те не се справят добре, вместо да работите директно с тях, нали, оплаквате се на трети лица. И общо взето това е също голям демотиватор на дете, така не, че правят каквото е възможно, но когато менеджерите им го оценяват за гърба им, без да са достатъчно директни, това също демотивира хората. Кое е обратното на това? Ако имате да кажете нещо, просто извикате го този човек и му кажете нещата, такива, като ги виждате. Не на трети хора, пък в най-накрая, в най-последна степен, има нужда да говорите с HR-а. HR-а, те са вълнуват от техните си неща. Реално вие трябва да работите с промяната, т.е. вие по-скоро трябва да придобиете като ръководител на тези хора HR-ска функция, а не да се спасявате или да прехвърляте хората, с които не се справят добре, да ги прехвърляте към HR-а. Трети начин, по който демотивирате екипа и може съответно ли да го преодолеете това нещо, е когато пишете имейли с очакване за отговор в почивните дни или в късните часове на деня. Общо взето 24 часа, когато хората са в режим на 24 часа изчакване. Или по-скоро, когато очаквате от тях да отговорят по всяко време. Тоест, те дори да не работят, но да отговорят, да са налични. Това е много изморяващо и може да действа демотивиращо, защото така хората не могат да превключат от режим в това да работят, в режим да отпуснат и да заредят батериите. Четвъртият начин, по който е демотивирате екипа си, е тогава, когато
толерирате неравномерното разпределение на работата. Не само го толерирате това, когато то е налично, ами нещо повече допринасяте за него. Как допринасяте? Ми допринасяте като натоварвате тези, които съвестно изпълняват задълженията си и действат бързо, натоварвате ги още повече за сметка на тези, които все нещо се оплакват, изоставят, нали, пушат повече, прекарват повече почивки в разсейвания и общо взето все не им стига времето. Нали, това с пушенето естествено може да не е... Не искам, нали, да поставям на цел пушачите, но вие го забелязвате, че това си оказва влияние върху продуктивността на хората, когато се разсеват с пушене на цигари. Друг начин, по който демотивирате хората и допринасяте за това да имат съпротивление срещу промените, когато избягвате трудните разговори с тези хора от екипа си, които имат токсично поведение и оказват негативно въздействие върху целия екип. То е ясно, има определени хора, които имат токсични поведения, засловят с гърба на колегите си, говорят на висок глас, така с раздуто его. Общо зато тези птици се знаят. Един, двама, трима души на етажа или в екипа или в цялата компания, каквото и да е. Демотивиращо е, когато техният прак ръководител не вземе мерки и не провежда разговори с тези хора. Друг демотиватор за хората в екипите е тогава, когато не им се доверяте напълно и изисквате една и съща информация от няколко души. Тоест някакъв репорт, някакви цифри, дали нещо е свършено и го питате това от или искате абсолютно една и съща информация от 2, 3, 4 души. И това, което се случва е, че от една страна създавате дублиране на работа, но това особено много демотивира хората да си вършат добре работата, когато разберат, че искате една и съща информация от техния колега и от друг колега. Сега вашето обяснение е ясно, нали? Не знаете кой е по-свободен и не знаете кой първи ще отговори, за да се застраховате, питате трима човека едновременно. Това е ясно. Обаче, като за да ви е по-лесно на вас, цената, която плащат хората около вас, е, нали, тройно по-висока. Така че това е голям демотиватор за хората. Това, когато има много неща, които трябва да бъдат свършени в хода на промените, това, което ще се случи един-два пъти, като разберат, че ги питате и в същото време питате още трима човека, никой няма да ви отговаря. Защото те ще знаят, че сте питали не само тях, а още трима човека. Кое е обратното на това? Ами да питате един човек, който да отговаря за определен статус, за прогреса на определени задачи, да го питате и когато го питате, да му кажете с какво ниво на спешност ви трябва отговора. Тоест, изпращате информация, кажи ми до края на деня или нека да видим и да обсъдим статуса в края на седмицата, следващия понеделник, или ако е спешно, да му кажете, че ви трябва спешно и човека да може да си приоритизира задачите. Но ако искате едно и също нещо от няколко човека, просто е въпрос на време, в един момент те да спрят да ви го дават въобще на време и да се заформят нови конфликти, не заради хората, а заради вас. Друг начин, по който демотивирате хората си по време на промяна, е проявяването на синдрома СМЧ, силно моят човек. За едни важат правилата, за други не важат. За едни хора се затварят очите, когато се забавят, за други закъсненията са недопустими. Тоест имате двойни стандарти. Тогава, когато има този синдром СМЧ, тук във всички случаи искате... Това СМЧ синдрома се появява тогава, когато се опитвате най-оптимално да изразходвате енергията си, обаче хората го усещат като признак, че имате двойни стандарти. Друг начин, по който демотивирате хората по време на промяна, е, че подценявате хората и че омаловажавате постиженията им, вместо да отчитете ежедневния принос на всеки за постигането на определени резултати или промени.
Тоест, ако стартирате всеки ден с отчет за това какво все още остава и какво не е свършено, хората, колкото и планини от храброст да преминат, да създават и да преодоляват, ако не се отчита това, което е свършено, винаги ще се създаде на усещане, че не им стига времето за нищо и че работата вместо да намалява, но стоп се увеличава и не могат да успеят. Така, подценяването и омаловажаването на постиженията им е силен демотиватор. Друг демотиватор е тогава, когато имате някаква ясна цел в главата си, обаче не може да обясните. Знаете, минимум 4 личностни типа са хората, някои са по-аналитични, други, т.е. имат нужда от повече детайли, имат нужда да видят цялата картина. И тогава, когато не може да им обясните така, че те да ви разберат, им се сърдете и се разгневявате. И тогава, когато избухнете, това е също демотиватор. В момент хората не им е ясно точно какво се очаква от тях, страхуват се да питат и това е предпочитат, за да не сбъркат, предпочитат нещо да не правят. Във вашето съзнание това е саботиране на промяната, в тяхното съзнание обаче това е залагам на сигурното. Нали, не искам да бъда обвинен, че не съм свършил работата и съответно те предпочитат да чакат. И може би последно нещо, което искам да отчита като наблюдение, кое, за това, което демотивира хората, за да предприемат промени, е липсата на подготовка по отношение на планирането или така наречените estimation-и. Грешно се пресмятат колко време, колко хора ще са необходими за завършването на отделните задачи. И тогава, когато обичайно вие, като ръководител на екипа, обещаете нещо, което е нереалистично, т.е. липсата на добра подготовка в планирането се превръща в усещане на създаване на спешност и изварени работни часове за хората в екипа. Това е изключително демотивиращо, защото липсата на планиране от ваша страна автоматично, ако се превръща в изварени работни часове, в един момент хората ще се загубят в този лабиринт от безкрайни понякога дублиране часове с дублиране на работата. Сега, казах ви 10 начина или демотиватора, които обичайно от ръководителите на екипи към хората в екипите се появяват и може да ги вземете тези демотиватори, нали, слушайки подкаста един-два пъти, да го изслушате пак и да видите тези, които са валидни за вас и ред по ред, буквално да ги изчистите. Да си кажете, ето аз проявявам ли двойни стандарти, имам ли неправилно планиране и разпределение на времето и ресурсите, имам ли този синдром, семенча и така нататък. Но още по-добре, може би вече към финала на епизода, още по-добре ще бъде, ако от една страна вие си анализирате и предположите кои са нещата, с които демотивирате, съответно да ги преодолеете, но може да отворите, да допратите този епизод на хората от вашия екип, на първо място да го изслушат, това ще бъде сигнал, че искате да направите някаква промяна. Но на второ място, което може би е още по-важно, е да ги поканите те самите да ходят, самите хора от екипа ви да кажат, да споделят, т.е. да си отделите една среща за това. Нали, промяната така или иначе, която ви е на дневния ред, трябва да се случите. Кои са демотиваторите, кои са нещата, които ви пречат. И да ги съберете, да ги напишете на един флипчарт и ред по ред, както тези 10, на които ви изброих, да съберете още 10 от самия екип и заедно да ги зачеркнете. Това беше за днес епизод 668 мотивация чрез премахване на демотиваторите. На 20, пак един анонс, с 26 февруари ни предстои обучение в Zoom за ръководители на екипи. Това е отворено обучение, което един път в месеца провеждаме, но основният фокус и основната ни работа не е с тези отворени обучения, а е с такива програми, които са на база на конкретните нужди, на конкретния брой ръководители при всеки клиент, така че ако имате поне 5-6 ръководители на екипи
или няколко групи, така че да се подравни разбирането за това по какъв начин менеджерите пречат на промените да се случват добре, може да се свършат с нас, така че да организираме среща, анализ и след това да променим или по-скоро да подобрим нагласата на работителите на екипи. Лично за мен лошото представяне е функция на лошото управление. Така че ако искате да видите по-добро представяне в хората си, трябва да обърнете внимание на менеджерите в компанията. Това беше за днес. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!